ереси отхвърлянето и непочитането на Света Богородица. Света Богородица не била Бог, не била Богородица. Исус, защото дали Исус не е родила Бог, а е родила човека Исус. Кръвта в тялото на Исус, къде се произведе? В отровата. В отровата на Дева Мария. И сега има такава ерес, преди ние бяхме поканени, аз допуснах тази конференция, защото на всеки стол имаше, нали, аз си спомням някой на някой столове пише Мария или Исус, Богородица или Исус. Или трябваше да вярваш Исус, или трябва да се... За да вярваш Исус, трябва да се откажеш Богородица. Вие отричате ли Исус Богородица? Не. Това е ерес, да знаете. Такъв ерес вече от Швеция дойде. Такъв еретик е несторен, от него е тръгнало всичко. Да. Четвърта еретик е това, че Света Богородица е родила други деца. Така, друга ерес, ние ще се занимаваме отделно с всички тия ереси. Твърдението, че Света Богородица е родила други деца, освен Господ Исус Христос, тия еретици твърдат, че тя е родила още 5 дъщери, още 4 синове. Лъжа. Това е лъжа. Има на много места, специално 50-те се хващат там за учението на Уилям Макдоналд, който много верни деца е казал, обаче и казал и тая лъжа. Да. Нали, че Яков Йосиф си го Юда и родила за Мария. А в, на три места в Библията пише, че това е другата Мария. И че на кръста Христос стояха майка му, Ева Мария, Мария Магдалена, Мария Леопова, и Мария, майката на Яков и Йосиф. А понеже Юда говори, че е брат на Яков, апостол Юда, ние разбираме, че и той е роден от същата Дева Мария. И няма нищо общо с Дева Мария. Това е ерес. И ние ще говорим и ще ги разглеждаме тия ереси едно по едно. Но аз ви казвам, че преди около един месец сънувах сън, че почваме да говорим и дойдаха някакви мъже тук, дигнаха скандал и аз чух от в сена срещу вас ще започне яростна съпротива, но вие продължавате да изобличавате еретици. Яростна, защо яростна съпротива? Защото не искат да слушат. Като не иска да слуша, да си излиза, да оди да си слуша там, където еретиците, които му поправят обратно. Пето, пета ерес, отхвърлянето, кръщението на малки деца. Ето, това е кошо му го отхвърля и казва, че това не е вярно. Има няколко събора, на които е решено, има анатема за хората, които поправят да не се кръщават малки деца. И това е още 3 век, 4 век, след това 11 век, 12 продължава тая война да не се кръщават деца. Защо да не се кръщават деца? Защо да не се кръщават деца? Сега аз ще го прочета тук. След като ме убедиха да се кръстя повторно, и аз се съгласих, отидохме с брат Драко и пастир Русино на Витоша на Бояна и той ни кръсти с пълно потакане в един вир с течаща вода в името на Отца и Сина и Святия Дух. По-късно започнах да посещавам Божия църква и старешината Борис Игнатов ме попита дали съм кръстен. Отговорих му два пъти. Един път като дете,
в православната и втори път в Елисатната църква. Той ми обясни, че те не признават тия кръстенета, защото трябвало да бъда кръстен в течаща вода с пълно потапяне. Когато му обясних, че точно така съм бил кръстен, той втория път той ме остави на мира. Един брат и една сестра ме попитаха, дойдох от Чехия. Брат Петър, ти кръстен ли си? Отговорих им, таман два пъти, но те искаха да ме кръщават отново. Започнах да съмнявам в тия повторни кръщавания и застанах на молитва, в която попитах, Господ Исус Христос, кое от двете ми кръщенета е законното? Същата нощ сънувам, че се намирам на улица Черковна и чувам властен глас от небето. Доктор Петър Иванов Цветанов. Погледнах към небето, но нищо не видях. Разбрах, че така съм записан в книгата на Христовото семейство. Православната църква, в която съм бил кръстен, като дете се намира на улица Черковна, в квартал Подуев. На кръщенето ми, на кръщеното ми свидетелство и на всички дипломи и документи и до излизането ми от казармата съм Цветанов, Петър Иванов Цветанов. Но по това време излезе едно постановление децата да носят фамилното име на бащите, а то беше Велев. И от тогава, както и при второто ми кръщене съм Велев. Така че на първото ми кръщене съм Цветанов и в небето съм Цветанов. Леля ми Анна Петрова Мачканова, която ме е отгледала и е сестра на майка ми, кума Петрова Мачканова, ми разказваше още когато не бях повярвал и не бях новороден, че когато са ме кръщавали в църквата, една жена плачела и те с баба ми Ефимия я попитали защо плаче, а тя им отговорила, защото виждам, че на кръщенето на това дете в храма присъства Господ Исус Христос. Когато се опитах нещо да противореча на Лерви, тя твърдо заявяваше. Ти искаш или не искаш, рано или късно ще повярваш и ще служиш на Господ. И след като повярвах заедно с нея, се молихме, ходехме на църква, пеехме и хвалехме Господ. Само на моето ли кръщене е присъствал Господ Исус Христос. Между другото, аз съм кръстен на 19 януари, а тогава беше Йорданов ден, същия ден, когато Исус е бил кръщал. Да. Когато свещеникът пита три пъти кръщаващия се, отричаш ли си от сатаната, той отговаря отричам се. Отрече ли си от сатаната, отрекох се. Съединяваш ли се с Господ Исус Христос? И той отговаря, съединявам се. Съедини ли се с Господ Исус Христос? Съединих се. Какво става тогава? Господ Исус Христос е на това кръщене. Името на тази душа се записва в неговото семейство. Семейството на Господ Исус Христос. И тази душа вече става християнка. Това е дете. Това е кръщене. Мнозина протестанти ме питат, какво ще кажеш за комунистите и антихристите, които са били кръстени като деца или младежи. А после избиха свещеници миряни, взривиха църквата Света Неделя и кулия с Господ Исус Христос. Ще кажа само това, че такива са се отрекли от Христа и са се съединили отново с Сатана. И отричането им от Спасителя, имената им са заличени от книгата на живота. Ако се покаят и повярват, тогава имената им отново ще бъдат записани в книгата на живота и осиновяването им се възстановява. Господ каза на Мойсей, ще извлеча из книгата си Оглава, който е съгрешил пред мен. За тях има втори шанс, ако се покаят и се отрекат от Сатана, Антихриста,
и лъже пророка и изключат мирето го с небесното царство, като признаят своята пълна и безусловна капитулация, като слуги на Антихриста, те няма нужда втори път да се кръщават, защото има решение на Вселенски събори да не се повтаря, да не се позволява повторно кръщаване, правило 59 на Картагенския събор, тук не съм записал, но и 24-то правило на Свети Василий. Мнозина казват, че не трябвало да се кръщават деца, защото те не вярвали и нищо не разбирали. Той, цитат, той, Йоан Кръстител, ще бъде велик пред Господа, няма да пие вино и всички ли ще се изпълни с Духа Света го още от утробата на майка си. Как ще се изпълни с Духа Света го, ако не разбира и не вярва според тия еретици? Как се изпълнил Йоан Кръстител без да ги питате? Защото щом гласът на твоя поздрав достигна до ушите ми и проигра младенеца радостно в утробата ми. Може ли младенецът да проиграе радостно в утробата, защото нищо не разбира? Това са думите на майка, мой ли съвет? Проповядването да не се кръщават деца вкарва под проклятие такива проповедници. Виж решението на Картагенския Лаодикийския събор. До около 1920 година в евангелските църкви в България също са кръщавали деца. Тогава в България пристигат мисионери руснаци, които се подиграват с пастирите, които кръщавали деца, като ги наричали детокръстници. 50-те и баптистски пастири се засрамват и престават да кръщават деца, похланяйки се на духа на Антихриста. Методистската и конгрешанска църква продължава да кръщава деца и днес. Но тук, между другото, ви казвам, че има решение на Централния комитет на КПСС и от това решение се казва от 1954 година да се забрани кръщаването на деца. Това е решение на КПСС от 1954 година. А в 1957 година викат Вълко Червенко, Антонио го, викат бившия патриарх и му нареждат България да престанат да кръщават деца. И има едно постановление, 344 беше, а 341 на Министерския съвет, на Република България, на БКП, в което осъждат селата в Плевенско, където са кръщавани през годината около 200 деца. Представят ли се, аз се очудих, че в това село са родили 200 деца, са кръстени 200 деца, в това село 100, в това 50. И се е докладвало на Централния комитет и свещениците са ги представили и гонили, защо се кръщават деца. И сега тия пастири също на кого служат? На кого служат? Защо лишавате децата си? И ние сме свидетели какво става с сина на Апичето, който не е кръстен на 39 години. Свидетели сме на други. Свидетел съм на сестрата на Петър Братванов. Детето беше толкова. И аз им казвам, бе, кръстете това дете. И това дете стана хулиган. Свидетел съм още нещо. Брат Иво го познавате, нали? Неговата дъщеря, той я кръсти малка. И той казва, пред мен каза, не можех да я накарам да чете Библията. Откакто я кръстих, за нула време прочете Битие. Като седна на Библията, след като я кръстихме и така нататък. И свидетел съм и на други свидетелства, които естествено сега няма да се занимаваме, но ще продължим с ересите. Друг път ще разгледаме този проблем, дали наистина Света Богородица е родила други деца, освен Господ Исус Христос. Друга ерес е отхвърлянето по кривалата на жените. Отхвърлянето по кривалата на жените. Това видях, това
Казва. 50-те пастири започнаха да проповядват, че покриването на жените се отнасяло само за Коринт и за Ориента, а не и за България. Тогава брат Фотианец стана в едно събрание и каза: Божието Слово е абсолютно задължително за всички географски ширини и дължини. И срещу него започна война. Фотиани почина. Бранков се завърна след около един месец и живя още може би 20 години. Но след смъртта на Фотиани се появява едно лице пред вратата на Бачо Киров и пита как се приема смъртта на Фотиани. И Панчо Панталей, нашия му отговаря: нормално, винаги е имало мъченици за Христовата вяра. Лицето се опитало да се усмихне, но се зъбило и си отишло. Това ми каза Панталей. Те са очаквали, че кой знае какво ще стане сега като... Но това е, но вижте колко е страшно. Ние си играем с огъра. Ами ще се пазариме, тук ще не знам какво ще правиме. След смъртта сънувам Фотиани и го питам: как си там, брате? А той казва: много зле. Огнен дъжд вали на главата. Защо е зле? Защото Езекиил казва: ама това е Стария завет. Нема Стария завет, ей, Библията си е Библия. Сине човешки, аз те избрах за страх. И ако видиш, че някаква опасност застрашава някой човек и ти не му кажеш, той ще умре, кръвта му ще бъде върху главата му. Но кръвта му ще я изискам от тебе, защото ти не си му казал. Ако той, ти му кажеш, а той не те послуша, той ще си умре заради греховете. Но кръвта му ще бъде върху главата му. Той не ме послуша, аз съм готов. Кой от вас е готов? Кой от нас знае дали сме готови и колко сме готови? Колко сме готови? Това е едната страна на, нали, с Фотиан. А той каза истината. Словото Божие е задължително за всички ширини и дължини. Втория случай умира Ангел Динов, председателя на 50-тия съюз. Но преди добре, аз сънувам сън, че двама ангели влизат на зърчето и единия му слага един чувал тук на главата, така че му хваща ръцете и додолу. И той е в чувала. Връза му едно лъженце на вратата, на врата, и го доведе при мене. И ангела ме пита мене: имаш ли нещо да му кажеш? И аз му казвам: брат ангеле, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. И те го отведоха. И след два дена Иван Зарев казва за Бога: как да ви кажа, брат и сестри? Как да го кажа? Внезапно е починал брат Ангел Дима. И сънувам сън. Друг сън. Че тия ангели водят Ангел Дима в небето. Пред един хор. От женски хор, от жени, облечени в бели дрехи с национални български шевици. Тук по гърдите, нали, разни по ръцете шевици и нежно пеят. И те пеят: Христос възкресе и мертвих, смерт и от смерт поправ, Исус и в гробе, и така нататък. На, явно, това е православната църква. И ангелите му казват: пей! Той застана до хора и само да: пей! Не може да пее. Тогава му донесоха един акордеон, сложиха му го тук на врата и му казаха: свири! И когато той каза така, си извади ръцете, показа се, че има само тия пръсти на ръцете. Другите са отрезали. Само тия пръсти. И знам. Сега едни казаха, че е нарушавал 8,
от 10 заповеди. Не знам дали, но това съм видял. Той се опита да свири, но нищо не излизаш. Свалиха му кордема, сложиха му го на краката. Накараха го да седне, сложиха му на краката, свири, но не можеше да свири. И тогава, както си беше толкова, колко мен е висок, и изведнъж ангел Дино така, оооп, и стана толкова чуже, голема глава, малки ръчишки и малки. Това е съня. Това е съня. А Господ Исус Христос казва, който наруши една от най-малките тия заповеди, малък ще се нарече в Небесното царство. Може би тая заповед да не се покриват главите е най-малката. И ангел Динов и другите 50-ти пастири са я нарушавали и са я проповядвали. И са я проповядвали. По-натам всеки да си вади заключение. Това, което говоря, говоря в Божия храм. Това съм го видял, изживял съм го, казвам го, защото Кошо му каза, че аз съм се подмазвал на тоя, на оня, на пастирите, подмазвал съм се, за да знаете, че не се подмазвам на никога, а говоря това, което чувам. И така, сестри, покривайте главите си, тук може да говоря много, защото има много свидетелства. Моята племеница, Роми, като се молиш, покривай главата си. Войчо, говоря сега. Къде да го оставим? Не го оставим, махни го някъде. Е, там, дай го. Покривай главата си. Войчо, нямам такова убеждение. Застава на молитва и изведнъж две ръце пред нея едно покрива. И тя става от молитвата и от тогава се покриваш. Сестра Румяна имаше много точни видения в Самоков, когато проповядах в Самоков, в Комбешанската църква, когато се молихме за някой или когато говорех, точни видения. И аз си казвам, Руми пише, когато жената пророкува или говори в църквата да покрива главата си, но конгрешаните нали, не си покривали. И тя ми отговори същите думи като моята рога. Брат Петре, нямам такова убеждение. Добре, аз съм задължен да ти кажа. По-натам Бог ще отговаряш пред Бог. Румяна си отива вкъщи. И сега аз съм забрал сън ли беше видели или беше и почва да се моли. И изведнъж вижда два мъже пред себе си. Двама ангели. И един и каза, покривай главата си. Нямам такова убеждение. А той казал, а другия ангел и казал. Двама души в България говорят истина. Само двама. Всички други изопачават писания. Чувате ли? Тия двама души, когато си отидат, над България ще мине страшен изтребител. И всяка жена, която не се е молила, която не се е молила с покрита глава, а се е молила с непокрита глава, ще бъде ликвидирана. И тогава тя гръмнала покривалото да се завие, но то е било видение. И на другия ден става и минава през пазара и вижда същото покривало, едно бежево покривало, аз отивам в църквата. Тя свиреше на хармониума, нали, от левата ми страна и я гледам, завила се, ама така се завила. Но когато е вземала покривало, значи сън е било това. Вземала е покривалото си, завила главата. И ангелът е казал, не лицето. Покриването на лицето означава смърт. Все едно, все е самопроклинат. Смърт. Само главата. И тя беше се увила и викам, какво си се увила с тая кърпа. Ами вика, разказа го пред църквата. И сега вика, брат Петър и всички тия сестри, тук махни това парцал от главата си. Петър Велев ще ги накара всички да си покриваме главите. И казваме, нема да ви накараме. Това си е ваша работа, бе. А вие си имате свободна воля, аз съм дължен да говоря истината. А вие правете какво си искате. И една от тия дъщеря на пастир,
Цар Клуб, написал едно писмо срещу мен и го пратила на Димитър Куричев. Петър Велев е такъв, той тук кара хората да си покрият главите, той е такъв, той е такъв, такъв. А Куричев го прочели и го даде на мен. И аз го прочетам. И като отидах пак, сестра, много ти благодаря за писмото, което си ми пратила. Какво писмо, бе? Ме ето го това. А как бе? Нали си го пратила на Куричев да ми го даде на мен? Ти сигурно не ми знаеш адреса. Разбираште ли да с какво се занимават милите брати и сестри? Защо не искат да покрият главите? Защо бе хора, Исус, Бог го казва? Бог го казва. Един ден пътувам във влака. Качих се на мотонет. Не, пътувах с влака на мотонет, се качва една симпатична жена и сяда срещу мен. Извади си от чантата. Кърпата, сложи си я на главата, извади Библията и започва да чете. Седнала срещу мен. Аз казвам, сестро, слава на Бога. Тя ви, слава на Бога, вие вярваш ли? Да. А защо си покривате главата, като четете Библията? Вие имате ли такова убеждение, че трябва да си покривате? Защото много сестри казват, не имам това убеждение. И аз нямах това убеждение. И се молих на Бога. И Бог ми говори, и от тогава не ме интересува никакъв професор, никакъв пастир. Взема ли Библията, почва ли да чета, говоря ли църква, веднага си покривам главата. Това са свидетелства, които ги говоря в Божия храм. Ако искате, покривайте главите си. Ако искате, слушайте ги тия. А няма да ги хуля, Божи служители, които... Няма нужда, това е било за ориента. Слушах в НДК-то в Божия църква, дойде една жена, американка, и каза, в Израел са си покривали главите само проститутките. Свалете тия кърпи от главите. Аз бех в Израел. Имам снимки на жените на пазара. На жените на пазара, как са по пазара с бели кърпи, защото там е много горещо, нали? И те белите кърпи не имат черни кърпи, ако някой има. Нали? И може много да говорим, но тия ереси трябва да се изобличават, да скачат, да рипат, да правят какво си искат, ние ще продължаваме да говорим. Твърдението, че грабването ще стане преди голямата скръп. Това е ерес. И грабнатите 50-ти християни ще гледат отгоре как ще дойде антихриста, ще гледат как той ще гони християните, нали? Ама тия християни, които... И когато говорих с... Нали, бато Петър Викес, как беше? Христов, ама... Бато Петър? Първото ми. Петър Христов. Петър Христов. И му цитирам 13 глава от Марка. Абе, брате, тук пише нещо друго, бе. Когато вече не може да се диша и заради избраните, заради избраните Бог ще прекрати, нали, това зло и ще прати ангелите си да събере избраните си, нали, а другите ще ги гази, ще ги хвърли в гази, огън. Пастир Христо ми каза, да, брат Петре, ма ти си от избраните и ти ще останеш, вика, през моята скръп, а нас, 50-те, ще играме крапни хора. Те са по-избрани. Те са по-избрани. Те са, ние сме избрани, а те са малко по-избрани и те ще ги грабят. Това е ерес. Прочетете 13 глава, прочетете и другите глави, в които се говори, че има грабване, но това грабване се знае кога ще стане. То се знае, то е записано. Ама така им харесва. И един мил брат на Полина Ливада, му дадох думата да говори, той казва,
Исус ще дойде, ще ни грабне, а на вас приятно преграбване през голямата скърб. Помниш ли? Подигравка с хората, които му говорят истина. Приятно прекарване. Сега не го знам, жив ли е, къде е. Подигравка с Божието Слово. Твърдението, че трябва в Новия Завет да се дава десятък, е ерес. Новия Завет никъде не пише, че трябва да се дава. Вие, нали съм ви питал? Исус Христос попита апостол Петър. Симоне, от кого царете събират данъци? От синовете или от чуждите? Мисля, че от чуждите учители. И така синовете са свободни. Какво значи свободни? Може да дават дарения, може изобщо да не дават. Зависи от случая. Но аз съм свидетел. Една жена с патерици седи пред вратите на Бачо Киро и плаче. Какво бе, сестро? Ами вика, като дойда тук на църква, веднага ме срещат ви, кога си платиш десятък. Кога си дадеш десятък? Колко ти е пенсията? 27 лева. 27, тук беше по това време. Едно 270 си дали беше. Какво? И същата история и на зъбчето. Една сестра стана и каза, проповядваше Никола Неделчев, и се казваш това директора. Николай Неделчев, директор на Библейския институт. И една сестра стана и каза, той проповядваше и трябва да се дава десятък. И тя каза, пенсията ми е 27 лева. Колко трябва да дам десятък? И той каза, а колко бе, сестро, 2070? И той след знал да воля, аз тръгнах към него. Обаче до Авона има вратата, отстрани. И той с вратата докажа, защото ще е да го фана за врата, да му каза, абе, ти колко пари получаваш? На тази женица трябва ти да вземеш от джоба си и да й дадеш, а не да искаш 2070. Ама той избега. Не се страхувайте, че не давате десятъци. Ето заявявам Божия храм. На баща ми не съм давал никакъв десятъци. Вие давахте ли десятъци на баща ми? Не. Еми, вие сте деца на Бога. Вие сте деца на Бога, какъв десятък ще му даш? А може да давате за църква. А има ли нужда Господ от пари? На Бог трябват ли му пари? Трябва ли му златомане? На кого е? На кого трябва? На пастирите, да ходят на конференции. По целия свят да фарчат насам натам. Отхвърлянето на иконите и твърдението, че те са идоли. Може да ви се случи фантастично, неверно, лъжливо, както Кошумов ме твърди, че съм лъжец и че лъжа, но казвам ви, че една сряда вечер, както бех коленичил на зъбчето и се молихме в молитва, усетих, че ме прободоха на две места в гърба. Ето тук отзад. Болките беха много остри, черно, че ми забиха нож. Обаче веднага изчезна. Аз станах и се обърнах. Зад мен стояха 5-6 души, така, непознати мъже. Прибрах се вкъщи, съблекох си ризата, помня я, беше синьо и бяло на такива един цветченца. На две места, на такова разстояние, ризата беше пробита. Съблекох си потника, на две места потника беше пробит. И около тия пробити места кръв. Изобщо не обърнах внимание. През нощта сънувах сън, че вървам по някакъв път и на пътя една голяма змия 5-6 метра. И аз носа едно дърво, тия овчарските гиги. Да. И аз ударих да седна малко. Да, да. Ударих змията през кръста, два-три пъти ударих
И тя падна в праха. И отидах да я видя, дали е умряла. И като отидах и погледнах към нея, тя се праше не умряла. Но в последния момент се завъртя разко, аз бех така, тя беше тук, завъртя си разко главата и ме клавна по ръката. И аз си мислех в съня, сега това кръвта и върви ще стигне до сърцето и се събуди. Но не обърнах внимание на този сън. Може би след два или три дена, мога да ви кажа точно кога, започва да ви става много лошо. Започва да ви се повръща. И изведнъж, като се опитах да повърна, излезнах от тялото и полетях. Полетах, ние живеехме в квартал Левски, точно по там над Ботевградското шосе. Минах на едно място, където много народ се събираше, идваше от всичките, от всички места на планетата, идваха хора там, на една планета. Но до нея имаше една стена. Тая стена беше от изток до запад, не знам къде е изток, на небето запад, но тая стена е такава стена. Нагоре не се вижда колко е висока, натам не се вижда, натам не се вижда. И тая планета се върти и всички тия хора падат в някаква бездна и пищат надолу. На стената обаче имаше един е толкова голем, такова разстояние, както е през прозорите. Толкова голем, като перваста. Е такова нещо. И аз от тая планета скочих там на този перваст. И застанах и гледах този ужас как хората падат надолу, ама и всичко пищи и пада в някаква бед. И изведнъж тая сила, която ме носеше от земята, продължи да ме носи нагоре. Нагоре, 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 нагоре. И изведнъж се намерих на едно стъклено от стъкло море, което е синьо-зелено. Прелива се в синьо и зелено. И там стъпих на това стъклено небе. И седнах. И отдолу, от време на време, идваше по един човек. А казва, че за една минута около 350 души ни умират на планета. От тия 350 души, един. И тогава мина една жена, която аз я познавах, работеше в завод 6 септември, тя е починала сигурно тогава. Тя беше художничка, но явно са я подгонили нещо и тя работеше бояджийка. Бояджийките беха страшно в завода, псуваха цинични, псуват се едни други, гърмат, говорят, крещат. Тя само работи, търка сушко, кротичка и като я попитам нещо, усмихне се и ми отговори. Тая жена отлетя небето. Стъкленото море се намира под престола на Бога. Но понеже Господ ми каза това, което съм видял там, да не го разговарям, да не го говоря, мога само да кажа това, което нали, съм чул нали, от Исус и от Отец. Исус Христос беше облечен като свещеник в православните тия златни одежди. Той е свещеник в небето и ходатайства за мен и за теб. И той се обърна към Бог Отец и към Святия Дух и каза, посочи ми и каза, той има много хубави картини, запомнете го това, много хубави картини. И аз казах, Господи, какви картини имам? Аз нямам картини. И тогава се чу един страшен
крясък отдолу, от поднебесната. Под стъкленото небе се чува страшен крясък. И тогава, след като махна този крясък, а това е неверие, що Исус казва? Святия Дух казва, когато Исус каже нещо и некои се усърни в това, което Исус казва, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин. Когато Исус каже нещо и ние го отвърли, връзката между нас и Триединния Бог се прекъсва по този начин. Бесовете ликуват, защото ние не сме повярвали. И тогава, няма да ви обяснам как излиза Бог от тези, защото ги слушам при това Белев, няма нищо общо с тия златни там улици, златни тронове, това е, всичко е духовно. Никакви бисерни златни Исус не стои на златен трон. Това не е верно. Никакви златни работи, не. И тогава Бог Отец, който беше целият светеше в белота, с бял брада, целият свет и Исаия казва, че нали, там за херовимите и серафимите, какво правят? С две лица, крила си крият лицето с две краката, за да две летат, за да не ги изгори Господ. А тия момичета ги гледам пример. Аз ще танцувам пред предкола на Осет. Ще танцуваш пред предкола на Осет. И тогава той слезна от стана, от престола и мина зад Исус. А аз се намирам пред една е такава дъга, дъга, която е пред родната зала. Има една дъга и аз само гледам. И една ръка дойде зад мене и е така написана дъгата. Нали? Аз съм е така на такова разстояние. Понеже, нали, Сошко вика, ти си лъжец, ти лъжиш, трябва да ти вярваш. Понеже си приел приятелството на моя единороден и възлюблен син, който е твоя Господ и Спасител, обикнах те и ще ти помагам. Амин. Внимавай пред кого и как ги разказваш. Защото поради невниманието ти се хули твоя небесен Отец. И аз това нямаше да го разкажа пред точно, защото той щеше да почне да го. Който вярва, да вярва. Но, когато се знаете ли какво стана? Господи, върни ме! Сестра ми не е повярвала, баща ми не е повярвала. Върни ме обратно! Върни ме! И една сила ме дига пак нагоре. Обаче ме обръща нагоре с краката и пил отново, надолу, надолу, надолу и дома на Константин Фотинов 43 на леглото. Лягам и чувам тук, на лявото око. Дишай! Поех въздух, беше през август или юли. Мисля, че на 20 и някой юли ми отръбя. Юли целият бех замръзнал. Сковал се бех, посинел бех целият. Бех замръзнал. Станах, ряд бех потник през лявото. И започнах да се масажирам, да се движа, да се разгрея. И затова те са знаели, че съм ми ликвидиран. Обаче, като ме видят, скачат от трава и бегат. Защото ме видят, че съм ми. И сега, за картини. Събудих се и които са идвали у нас, знаят на село. Сега, тук имам същата картина. Господ Исус Христос в Гециманската градина, в една градина, се моли. Дава една лула, това е една картина. Но, където съм ходил по чужбина, по това време, по комунизма, нямаше картички честито Рождество Христово, честито Възкресение Христово, нямаше такива картички. А по
Европа беше пълно. И аз съм се намирал точно такива моменти там. И съм си купувал и съм си направил един албум с такива картички. И едни иконки. Иисус каза, че има много хубави картини. Кои са тия хубави картини? Ето ги, брати. Ето ги там, ето го там. Това, ето ли ги там. Какво е това? А протестантските пастири казват, че това са идоли. Това, моите братя, мъченици, изгорени на кладата, те идоли ли са? Техните образи идоли ли са? Не. Идоли ли са? Е, това е, което ще скачат, ще рипат, но вие продължавайте. Яростната съпротива ще започне срещу вас. Вие нали знаете кой ще победи? Исус Христос. Кой ще победи? А вие продължавайте да изобличавате ересите. И така. Обаждат се и казват, каква е тази картина на мирния договор? И някой я махни тази картина на мина. Ама да я махам. Да я махам. Им чуй свидетел. Тая Мария в Димитров град казва, мирният договор много хубав, ама да се махне тази икона. И една жена скочи от чантата и извади. Ето го, Исус Христос, носи си го в чантата. Ма не, това е идол, никакъв идол. Жената се... Той ми е черил от рак, аз тази ще ми говори, че е идол. Защо тази сестра Мария го говори? Защо така се е научили? Така се е научили те лъжучите. Долно камарци правят ремонт на църквата. Сега пак правят ремонт. И са свалили иконите от олтара, за да подишат самия олтар, да не запат иконите. И по бадията, там иконата, на, мисля, че на Исус е била или на Света Богородица, не знам, но е била сложена там, че на пътеката, и тя е ризнала с крак, за да я подмести. И на тая попадия крака и се скова и тя куцаше, докато си отиде от този свят и казваш, ритнах иконата, ето ми. И сега те ще го кажат, дай ми, та идула, нали, тя му да я удари. Не може с такива хора, не мога да се разбереш. Но аз ви казвам, не се плашете от иконата, бе хора. Това са образи на моя Господ. Образи. Иконоборство. Осъдено е иконоборството. Осъдено е. Тие, които са хора с иконите, са осъдени. Предадени са на анатема. Кажите, има разделение. Взимане на Господната трапеза с квасен хляб и с гроздов сок. Говорили сме, но пак ще поговорим. Квасен хляб. Мойсей каза, от деня, в който се коли агнето, 7 дни, да не се намира никакъв квас в цялото общество на Израел. Дом, в който се намери квас, да бъдат изтребени. И сега аз питам. Исус казва на апостол, къде ще ми направите да ям паста? И идете на Йоан и на Павел. И Йоан Павел отиват да направят паста. Откъде се маха квасен хляб? Защото откъде го се маха квасен хляб, като в цялото общество нямаше квас. И Христо Коричев ми казваше, и Бог да го прости, ами аз съм изследвал писанията и ако беше квасен хляб, щеше да пише без квасен хляб, а то пише само хляб. И взема хляб, разчупи и рече, а ако беше без квасен, щеше да пише. И взема без квасен хляб и разчупи и рече. Е това основание ли? Да считат, че хляба е бил квас. Сега аз ви казвам истината. Отидах на Господна вечера в Конгрешанската църква. И някой, Мара, ти ме подведе, и някой друг каза без кваса.
А? Аз казах, че е квасен хляб. А, ти можеш и казала, ама не дочувам и съм разбрал без кваса. И когато вземах хляба, тая натигна ми се във мен, ще го повърна. Но аз видях, че е мекичък да, и се усъмних. И казах, в мислите си казах, Господи, не го приемам като Твое тяло, а като осветен храм. И това веднага и чет. Това веднага и спре. Разберете ме, ако искате, взимайте, правете каквото искате, както искате. Хиляди хора се причисляват от православната църква. Съжалявам, съжалявам в един вестник на времето, обаче тия вестници ги давах на една стара Марина, Бог да я прости, тя ги носеше на Александър Невски там, в Света Соби да ги четат и те ги унищожават. В един от тия вестници, нали, един свещеник описваше, че те са в православната църква са се причислявали с безкласа и така. Защо сега се меси с кваса? Защо сега с кваса? Сега питах Иван Михов, той каза, трябва да бъде безквасен, но да се умеси с, на една дъска, с намазана дъската с оливия. С оливия. За сега може така да се реши, но няма каква. Обаче равина го питат по телевизия. Пасхата, вие с квасен или безквасен хляб я обслужват. Явно някой и той отговаря човека. А ако се намери квас, ще бъдем изтребени. Но се е казал. Никакъв квас. Хляба се меси само от брашно и вода. Нито сол, нищо друго. Това е. Това е, което се меси. И понеже ние започнахме да послужваме Господна вечера, заедно с брат Евгений и Божия църква, също с безкрасен хляб, нали, се причисляваха. И тогава на едно събрание те се молят, кой да умеси питката. И става един брат и казва, Господ казва, нали, сестра Мария да умеси питка. Става една сестра, Господ казва, сестра Иванка да умеси питката. Господ казва, еди, кой си да умеси питката. И брат Евгений се чуди какво да прави. Викам, това не може да бъде верно сега. Господ казва Мария, па друга е пак Господ. Едно е верно от тия трите. И той вика, ами тогава трите сестри да отидат и да умесат питка. Така ли Господ казва? Три сестри да умесат питка. И тогава аз се помолих и казвам, Господи, кой да меси питката? И чувам ясен мозък. Ти! Ти ще месиш питка. И затова я меси. И затова я меса такава питка. Сега хората не годуват. Ама това си е техна работа. Ние трябва да говорим истина. А колко хора ще бъдат разсърдени, колко хора ще кажат, няма значение, дали? И някои пастири казват, е, откъде безкрасен хлеб в джунглата, откъде безкрасен хлеб, къде? А квасен откъде? Да вземат квас, нали? Трябва да вземат квас, по-трудно е квасни хлеб. Ама по-трудно е квас, бе, взимаш брашно и вода и месиш. Да. Взимаш вода и месиш. Откъде? И също и с виното е гроздов сок. Виното е, нали, знам, че за това скачат, ама трябва да говорим истина. Отивам на зъбчето, говори Ангел Динов и казва, брати и сестри, Кана Галилейска, Исус Христос се направил водата на някакъв сок. Оранжава. На сок е направил. То се пише вино. Аз се и отосък и тарах, брат Дино. Ето тук пише, направи водата на вино. Пише на вино. Ако е направило оранжада, или на някакъв гроздов сок, или на някакъв плодов сок, нали, то ще пише, направи водата на плодов сок, или направи водата на оранжада.
И той, да, да, брате и сестри, както казва брат Петър, Исус е направил водата на урожая. Те почнаха да се смеят хората. Значи, както казва брат Петър, да ме кара и мене там. Да. Ами чакаме, аз казвам, че е вино. И тогава, тогава се румах сън. За тая дума, че водата е направена на сок, го свалям от тъмното. И след малко. За тая дума, за една дума. Разбирате ли какво става? Ами да. И затова ние проповядваме истината. Обвиняват ни, че лъжем. Нека да докажат, че лъжем. Има Божие Слово. И така. Хляба е безквасен, виното е вино и в Кана Галилейска не е направена, както Тимчо знае за... Какво беше? Христо Чакалов. Чакалов. Наредили се с плодов сок и с... Солет. Солет. Да услужи Господа на човек. Американец. И той каза, аз знам вика защо съм болен. Добре, защо се съгласяваш ти? Ти си пастир, бе. Да. Как се съгласяваш с овете? Американите могат да ти кажат да се падеш под влака, сега няма да ходиш да го слушаш. Обаче Господ искаше да му се помогне, той ни слушаше, но налетеха едни пастирите. О, какво е, закъсал се, прекъснаха. Тук дошли, какво каза той, някакви искат да го... Той почна да роптае срещу мене, че съм дошъл да го съда. Да го съда, да го съди. Дали? И ние станахме с Димчо, си отидахме, той ни забива. Не може с солети. Това е кощунство, това е подигравка. Тие американци не са християни. Те са антихристи. Направете го с солети и с плодов сок. Така, отвърляне и непочитане на светиите. Какво трябва да правим с светиите? Да им отдаваме двойна, тройна, десеторна почет на хората. Как може да не почиташ светиите? Сега, в едно от правилата на свети Василий е и от решението за малките деца, нали, да не се позволява да се забранява кръщаването на деца. Да не се позволява забрана да се кръщават деца. И брат Панталей го нема, но той е превел част от Ицарели чрез вяра в Бога и имам чете име в Франция, в една евангелска църква. И там, в евангелската църква, той чете до некъде и говори за Здравка Петрова. Здравка Петрова. Или беше за... Не. За Павлина Барковска, която и царена беше и царена от рак. И чете. Тя се пречистила, изповядала се, челица и Василиевите молитви. И когато вика чуха Василиевите молитви, цялата църква пона... Ха-ха-ха! Сан Василий, Сан Василий! Панчо спрял да чете. Какво искате да кажете бе? Вие сте по-голем от свети Василий Велик. Така ли? А, не, той не е вика светия. Е, кой? Вие сте свети. Подиграм къста свети Василий Велик. Кои сте вие? Вижте делата и прочетете. В католическата църква има свети. И затова един от тях е, аз вярвам, че Йоан Павел II е в небето, защото сънувах сън. Когато го простреляха, аз се срещнах с едни италианци в едно семейство, където се молихме за едно парализирано дете, Майя. Точно тогава, когато беше пострелял папата и те викат,
вие имате това, вие сте такива по шахата, ни нападат българите, викам, чакам да аз кова общо имам с тия терористи там. Какво общо имам тия терористи? И аз се молих тогава. Господи, българите имат ли участие в стрелбата срещу папата? И чух отговор. Имат. Имат участие. Сега може да ме разпълят, може да ме застрелят. Имат участие. Имат. И онай вечер, понеже е годишнина, от стрелбата излиза там полковници от контрразузнават. Не знам какво. България нема никакви участие в тия неща. Нема никакви участие. Но главният прокурор на Италия слиза на аерогарата и журналист тичат срещу. Нали, доказва се, че българи няма българско участие. А той се бъде, кой ви каза, че не? Ама нали папата каза? И папата каза да прекратим делото, прощавам на българите, те са мои братя и край с делото. А кой ви каза, че няма участие? И когато беше тежко болен, гледах по телевизията как днешния наш патриарх, ще се молим и за него, Бог ти изцели крака му, Боен е патриарх Фил. Го питат журналистите. Йоан Павел II е тежко болен. Бихте ли се помолили за него? Ама разберете ме, канона не позволява. Ама вие, канона, нали Исус казва, молете се за враговете. Ако папата е враг на православието, той е, нали, може да се молим за враговете. Той. Ама не мога бе, аз съм епископ, аз съм митрополит, не мога, какъв пример ще дам. Не мога да се помоля. И аз тогава се ядосах и към, ти не можеш, ама аз ще се помоля. И се молих тази вечер за папа. И когато папата умря, аз го сънувах с още един от папите там, те са го отровили, третния, че ме посрещаме, усмихва се и казва, благодаря ти за молитва. Ние с теб се виждахме два пъти. Кога сме се виждали? И аз питам, кога сме се виждали? Никога не сме се виждали. Единият път, когато съм казал виновница, и вторият път, когато съм се молил за него. И какво от това, като се помолим за един католик? И какво от това, като се помолим за един баптист или методист или 50-те? Моли се и за него се молим и за Тошко. Трябва да го почитаме, уважаваме и него, но пречи. Така казва апостолът. Отстранете се. Един път го изобличаваш, втори път го, трети път и накрая му казваш, отстраните. Какво се разправихме с него? За кръщението на малките деца. Помниш ли? Христо Русия, като ходихме се молиме на времето за него. Знаете ли какво каза? Ние с брат Папазов, Гошо Папазов, говорихме за брат Петър и си казваме, абе как се е заблудил това брат Петър? Абе как може да се кръщават малки деца? Абе как може да се кръщават? И ние му говорим, бе, брат Кристо, абе ти умираш, бе, остави ме сега, остави тази работа, не е твоя работа. Ама не, бе, брат Петър, ти трябва да се покажеш, ти трябва да се откажеш от къща, да проповядаш малки деца. Абе дай да се молим и за тебе, той е философ. И какво стана? Умря. Не умря. Не умря. Отишваме да се молим, той умира и пак иска да се проповядва да не се кръщават деца. Какво означава това? Това е дух. Това дух го е хванал. Духовна гордост. Хванал го е това дух. И той умира, но се държи. И какво печелиш ти от това, че не се кръщават деца? Мартин. Вилнея Мартин отстъпва от вярата, пищат майка му и баща му, кръста ли? Еми не е кръста. Е, защо не е кръста? Мартина колко ли? 39 години. И кога ще се кръста? Чака ако да пожелае. Да. Чака ако да пожелае. Еми ние не трябва да се молим. Аз съм и казал това пример. Епископ Николай слиза от Александър Невски по стълбите и една женица го спира и казва, дядо Николай, помоли се, моля ти с сина ми. Сина ми е тежко болен. Кръстен ли е? Не е кръстен. Вярва ли? Не вярва. Не мога се иска. Той е отстранен от църквата. Какво пречи да го скръсти? Еми той не иска. Еми на сила как да става? Ама ти си Божи служител, ако се помолиш, Господ ще го изцели. Бог може. Ама той ви казва, знам, че може.
Ама нема да стане. Защото той е отстранен от църквата. Той е отстранен от църквата, той не е кръстен. Разберете го това. Децата са отстранени. Моисей, какво стана? Кръщението е това. Кръщението е това. Това е към църква. Ставаш член на църквата, ставаш член на Христовото семейство. Ангела среща Моисей и щеше да го убие. Да. И той пита, защо, какво е станало? Ми синът ти не е кръстен. И тогава се хора взема два камъка, нали, и го кръстиха. Моисей щеше да бъде наказан за това, че не си е кръстил сина. А разбирате? А тук тия пастири, това е стария завет. Не, че не е кръстен, а че той не е влезнал в завет с Бог. А образването и кръщението е завет с Бога. Е завет с Бог. И затова са тичали, нали, моята Лена ми е разказвала, баща ми, сестра, вика, баща ти се роди много маничък и баба ти каза, взимай го и го неси, едва ли ще оживее това дете, доси го попа да го кръсти. И аз, вика, го занесах и кръстихме, вика, баща ти и баща ми стана 2 метра мъжко. И кичали са, да си отиде кръстено детето. И като отиде не кръстено, моята Леля, Евдокия се казва. Леля ми Евдокия умира. Отива като мене на небето, беше тежко болна. И вижда на едно место едни дечица играят върху, като детска градина, облечени чисти дрешки, а другите в парцаливи дрехи, заградени с бодлив тел. Това го е видяла тя. И тя пита ангел, какви са тия деца? Тия са кръстени, а ония не са кръстени. Тия са кръстени, а ония не са кръстени. И тогава, нали, ангел я завежда при Господ и Господ казва, върни се обратно да избереш кирливата риза на мъжа ти. А мъжа й беше учител по вероучение и учил децата, че няма Господ. И да избереш кирливата риза, а той е братовчет на баща ми. И на мен и е Войчо. Нали? И я се събужда се и доктор Иванов го ходи. Баба ми каже, какво стана, бе? Ти май беше заминала, пък какво стана? Ами вика, Господ каза да се върна. И не помня кой беше казал. Щом Господ е казал, ще живееш, не бой. Щом Господ е казал, ще живееш, не бой. И мъжа и тя, моля ти се, не се моли за мене, моли си за Войчо ти, иди му кажи. Да му кажа обаче, той като точно. Може ли да му кажеш на така? Нищо. И му говориш, той знае. Той повече. Повече. Той всичко знае. И по едно време попада някакъв друг и почна там да си говори. Не знам. А после го сънува, че ми каза, ти си много жесток човек. Ти си много жесток човек. Това духа го казва. Това духа го казва. Ти си много жесток. Който не иска да излиза. Войчо, защо съм жесток, бе? Защо ти казвам да се покажеш и да повярвам? Да. И аз вярвам, че Деля ми е там, ама къде е той? Не знам, не знам. И така, брати и сестри, картините, не се плашете, бе. Ма те толкова ги е страх, нали? Бойка, дето си ги изхвърля от къщи. Ма не е само Бойка. Бойка е и носят разни икони, и ги носят. Какво да ги правят? Да не си ги в църквата там. Ама нали Ванга и тя имала икони? Ама той и Путин има икони и Сталин може да има икони. Това нищо не значи. Тя иконите си са икони. Техните икони са малко по-други. На Сталин иконите са малко по-други. Техните икони са други, защото Йоан Кръстит, Свети Йоан Кръстатър казва, че е видял, влезнал в един храм с икони на едни напушени, намърщени лица, а те са Централния комитет. На КПСС са били, нали?
иконите на Централния комитет на партията. Знаете, те към това се стремеха. Като храма на Ванга, да. Вътре с разни изображения. А това, което нали, Исус ми каза за Ванга, между мен и Ванга няма нищо общо. На атеистите и на комунистите Ванга не им пречи, но аз им преча. Ванга не им пречи. Така че да продължаваме с тия, ще говорим за тия ереси и пазете се и внимавайте да не станете съучастници. Отвърляне, непочитане на светиите. Светиите са нашите по-големи брати и сестри. Как в небето ще влезе и ще срещне свети Йоан Златоуст или свети Йоан Кръщатски и ще кажеш, аз теб не те признавам. Как си го кажеш, бе? Отричат светиите. Къде си тръгнал, бе, момче? Така, твърдението, че евангелските християни са сектанти, от опит ми казвам, аз знам, във всяка евангелска църква, говоря Божия храм, че хора от тия църкви отидаха в небето облечени в бели дрехи. Костадинка Панова от методистката църква. Снежно бяла дреха замина за небето. На Павел и Теодора майки от Божия църква отиде с бели дрехи в небето. Жената на Димитър Коричев отиде в небето с бели дрехи. От конгрешанската, от методистката, от Бачо Киро, от Бачо Киро, то Георги Тодоров, пастир на църквата във Велико Търново. Когато е починал, аз не знам кога е починал, чух това сутринта. Небето посрещна Георги Тодоров с арфи. С арфи беше посрещнат небесното царство Георги Тодоров. 50-те е християни. Така че, дали си тука, дали си там, Исус е навсекъде. Където двама и трима са събрали в Неговото име, Той е там. Той е там. Не е от значение сега, понеже Костадинка нали, я сънува в бели дрехи, айде да отиде в методистката. Или понеже, ама тая женица, знаете ли каква беше тая жена? Ами майката, не знам дали я познава. Познава. Тя беше, абе тя кротичка, абе всички тия качества, свенлива, срамежлива, кротичка, усмихната, абе лъха от нея любов към всеки човек. Лъха любов. И тогава човеците, събирахме се в кино Петър Верон тогава, и Теодора стана и каза, да се молиме за майка ми, защото товара е много голям. Не може да бъде извлечен от един човек. Не може да ви... И брат Борис, седли, седли. А, седли тук, айде, няма. И майка й си замина. Така, продължаваме. Нали, не наричайте християните от Бачокиро, от баптистка, от методистка, от православна, от католическа секта. Те са части от църквата, нали? Те са една частица. Ние не можем да бъдем в една, но Исус каза, че ще ни събере от всички деноминации и църкви, ще стане едно стадо с един пастир. И пастирът е Исус Христос. Правене на извратен сект от християни. Нали, ние сме свидетели с него как говорят пастир. Тя ми е жена. Бог ми я е дал и аз мога да правя с нея каквото си искам. Ние сме свидетели, па тук го говорим. Как можеш да правиш каквото си искаш, бе? Содомия в църква, а ти ли ще правиш содомия? Ще ви свърла, ще извикам полиция. Помня. А са ни извикали да се молим за възкресение на едно дете, което се върнало там. Снимало се на един такъв локомотив и го удари тока. Селби да си правим. Да, от Бургас беха, да се молим и за възкресение.
И ние питаме родителите, правили ли сте такъв извратен секс, содомия, нещо, защото Господ мрази тази содомия. И пастира като скажи, ще ви свърна тук, ще извикам полиция. И не знам, ти го подпитат, а ти правил ли той? Те имаш право да ме питат. Аз го питам, а ти правиш ли? И той вика, не имаш право да ме питаш. Том вика, Бог ми е дал за жена, аз ще правя някой така ли, може да речи на парчета, защото ти е дал Господ за жена. Това го говори пастир, аз сега, кажете ми, какво да правиш тия хора. Какво там? Отвърляне на наследствената обремененост. Масово по евангелските църкви се отвърля наследствената обремененост. А то ми има наследствената обремененост. И какво пречи, като кажеш, почитам, обичам баща ви, но се отричам от грехове. Аз съм свидетел на две деца, които загинаха. Дядо ми е бил партизан. И Господ ми откри на мен и на сестра Зорка и на още една сестра, мисля на 33 беше открил, че дядото е убил, не, на сестра Зорка беше, е убил два германци, две момчета германци, запазали трапопост. И той ги е застрелял. И сега двете му внучета загинат. Аз съм свидетел, той каза, това ръка съм бил 350. Двамата му сирове загина. Двамата му сирове загина. Има наследствено обременено. Какво може да стане, за да бъдат спасени тия синове него? Почитам баща ми, той ми е баща, не може. Трябва да го почитам. Задължени сме да почитаме баща си и майка си. Може да убиец, може да е къп, ще да ти си дължен да почиташ баща си. Но се отричам от делата му. О, вие говорите, вика за наследство. Нема, новия завет няма наследствено обременение. Как да няма наследствено обременение? По някои евангелски църкви аз съм го слушал и по Прибелев ли беше, че са ни простени и бъдещите грехове. Ма и Алексей, Алексей съдята, нали значи? Алексей съдята. Алексей, не е това. Падещите ли грешвете? А как ще да ни простели? Казвам, щом ви е простил, казвам така, щом ви е простил Христос. Ама какво означава това? Простил? Ами и бъдещите грешвете. Всички, всички. А, щом ви е простил, край, всичко ви е простил. И бъдещите грешвете. А тогава защо ще казва, който устои до край? А защо пак казва, който устои до край? И трябва да устои до край. Произвол, грехове на обичания простени. Твърдението, че кръвта и тялото на Господ Исус Христос са само символи. Символи? Да. Те ма какво да говорим? Твърдението, че Мария Магдалена е била проститутка. Това съм го слушал, това че било, това е Матеус, Тадеус. Тадеус. А и на вратата ви, къде пише, къде го намери, че е премантел от нея, са изгонени 7 песове. Ето, като са изгонени 7 песове, тия хора там в психиатрата, проститутки ли себе? Ти чуваш ли си какво говори? Стотици песове има и изгонени 7, никъде не се споменават. Кои са и те веднага решават? Аз веднага решават, че това са сексуални. Ма така им харесва. Ма това им харесва, ама не може да се говори така. Това е лъжа. Твърдението, че носеното на кръст, на кръст ще е идол. Нали има свещеници, които ходят. От това идол е. А вие чувате ли се какво говорите? Носенето на кръст било идол. Какво е това? Аз ви казах. Когато римляните са искали да познават някой дали е християнин, са го карали да заплюва кръста. Носат му един кръст и казва, заплюй кръста, щом ли си християнин. И той не заплюва кръста и те го карват за това. Преди два дни беше деня на св. Константин и Елен. Да. Константин го изобразяват не с копие,
а с дълго такова като кофия, ама накрая е кръст. Защото Господ му заповядва да сложи кръстен знак на неговите войници с 4 пъти по-малка армия, той побеждава оня другия, Максимиан. Да, да. Рубикон. Отхвърлянето на мирния договор, който го приеме сериозно, а не формално, ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ и рак. Който го отхвърли, няма да бъде изцелен, за него да се молят хиляди души. И ние видехме, за Виктор се молихме хиляди души, той каза, благодаря ви за любовта, която имате, но махайте се ли ви, не мога да го приема. Гордости. Отхвърлянето на мирния договор, отхвърлянето и на говоренето на езици. Също, защото пък много църкви, баптисти и други не това са отделали. Това е Слово Божие. Има 14 глава, 12, 13, 14 глава и в Римляни. И на всека, на тия неща ние не можем да изрежем и тия три глави, да ги хвърляме от Библията. Който говори езици, нали, говори тайни на Бога. Ама защо не го разбират? Еми нарочно е дадено да не го разбира, за да не го разбере дявол. За да не го разбере. Дявола може ли да говори езици? Може да говори езици. Дявола може да говори всички. Тук в 50-те скачат и Румен Борчо, аз Дерек Принц съм го забранил, защото той казал, че дявол може да говори езици. Може, дявол знае всички езици. Дявол знае всички езици и всички наречия. Той може да говори. Но това, какво означава това? Той може да говори, но той, който да говори, дадено да говори, той говори тайни на Бога. И от Светия Дух, като говори, дявола не може да го разбира. Не може да го разбере. Това е. Че иначе другите езици, той ги знае. Какъвто език да му говориш, той знае. Раздаването на храна за починалите е идолопоклонство. Починалите са идоли. Баща ти идол ли е? Абе, майка ти идол ли? Има го в Библията, има го записано, че Господ ще накаже евреите и няма да могат да раздават за помен. Знаете какво е помен? За спомен, бе! Това е да си спомни за майка ти, да си спомни за баща ти, да ги спомни, че те са те отгледали, да ги почиташ, да ги уважаваш. А това няма. Ето, аз съм мял хиляди пъти, па не съм, нито съм ме отвърнил Господ, нито казал това, ти си идолопоклонник. Какъв идолопоклонник си? Отиваш да почетеш баща ти и майка. А искам да ви кажа, когато почина съпругата на брат Димитър Куричев, нали, аз сънувах майка й, че аз съм на сватбата. Тя е младоженка, тя се жени, нали, отива в небето, по майка й казва, как не можа пред целия си живот да дойде да ми донесе едно цвете. Как не можа да отидеш на гробището? Това са евангелия. Едно цвете на гроба на баща ти, да не си му. Аз съм се молил, Господи, има ли значение един букет цветя, сега ще занеса на мъжа, на жена ми, на сестра ми. Има ли някакво значение това, защото в Еглиста и кажа, това е идолопоклонство. Моля се, на село съм и изведнъж цялата стая се изпълни с благоухание. Какво значи това? Ами има значение, разбира. Има значение, това е уважение. Това е почитане уважение на твоя родител. Това е уважение. И затова не се плашете. Не се плашете, моля ви се. Ние, вика, не може да ядеме върху храна, върху която е четено. И къде? И къде? И къде? А какво е четено, бе, брата? Какво е четено върху тази храна? Цитати от Библията. Молитви. Молитви и цитати от
цитати от Библията. И затова на село ги накарах, нека мелате тук около корбана. Това е корван. Това е идол поклон. Да чуете какво чете свещеник. Благословил свети тая храна и който пита, яде от тая храна да му бъде за здраве и за изцерение. Е, какво е идол поклонство, бе? Какво го говорите това? А защо се говори? Да се разкъса църквата, да се настроят едни срещу други. Да се, и да се правят много, на много святи за това, че не ядат върху което е четено. Върху което са се моли. Еми, то е осветено върху това, което е четено. То е осветено. Отхвърлянето на виденията и откровенията. Имайте предвид, че тук е много опасна територия. Много хора са закъсани точно по тая причина. И са похулени Святия Дух. Похулени са Святия Дух, като са отхвърли едно или друго откровение. Аз вярвам, сега след като се разкриха тия страна, тая война, много работи ми станаха ясни, защото нали, аз съм си записал, нали, казах ми миналия път на 25 април 1981 година е било разпит и петък. И Святия Дух ме събужда към 3:30. И чувам чудесна музика, небесна музика, но тя се изпълнява на руски и на украински език, не знам. И Святия Дух ми проговори и казва, чуваш ли, твоите братя в Русия и Украина, записал съм, цяла нощ ме славят, а вие си спите и не само спите, но и ги осъждате и говорите против руснаците и украинците. Кажи на болните, записал съм го, 81 година, че които говорят против руснаци и против украинци, няма да бъдат изцерени. Чувате ли? И тогава отивам на Бачо Киро и казвам сена, а и накрая завършвам. Молете се за руснаците и за украинците. И аз отивам на Бачо Киро и го казвам. И там от един, не знам кой го каза, забравил съм от лидерите. А, ние оправяме България, вика сега, сега ще се фащаме, па да се молим за руснаци и украинци. Ние в България ме толкова, какво каза да помни? Проблеми сигурно. Толкова сме затънали България, та сега ще се занимаваме с проблемите на Украина, вика и на Русия. Как ще молим за... И може би тогава, може би това е една от причините, като слизах по стълбите, нали, на старата сграда, чух там един от мъжете казва, тоя, който слиза по стълбите, е болшевишки агент. А Трайчо, брат Трайчо се обади, аз чух, но не вика, млъкбай, млъкбай, това е брат Петър. И той продължава, той е комунистическо куче. И тогава, след тия истории, нали, около тоя сън, двете жени, пастирски жени, Зина Бранкова, Мария Енчева, започват да бъдат и да говорят в църквите против мен, че аз съм болшевишки агент, че аз не трябва да ви имам доверие. И те дойдоха да ми казаха и той Игнат дойде и вика, Зина Бранкова говори, че ти си такъв, такъв, такъв. Мария говори същото и аз се моля, Господи, прости, защото не знаят какво правят. Аз им проставам да говорят какво си искат. Едната даже казала, е, той е маняк, той си е въобразил, той е мошенник и шарлатаник. Какъвто и да съм, прощавам им. Прощавам им. И тогава сънувам сън, че се намирам на окръжна болница и от небето, от север, идват двама ангели, облечени в бяли кожуси. Това съм видял, това ви казвам. Бели кожуси. С небека с мечове, а с автомат. И
ми казва, викате освободителя на духовните роби, ела с нас. И в съня, естествено, изведнъж се намирам в някакъв храм и там стои мъж облечен в свещенически одежди. И той ме посрещна, те ме доведоха, аз застанах пред него и той ми казва, ти им прощаваш, като казваш, че не знаят какво правят и какво говорят. Но аз няма да им простя, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. Двете мили сестри не съм имал, ама нищо против тях. Уважаваха и едната, и другата, особено Мария на Тодоречка. Уважавай ги и двете. И им казвам, казвам ви, внимавайте, внимавайте какво говорите. И разболя се тази Павлина Барковска, Бохей Цириодрак, трасейки по всички вътрешни органи. Бокейцери след 2 години работеха заедно с Пламен. Тя започва, върна се на работното си място, конструктори. Започва да говори висове против Бога. И Пламен извикал, Павлина! Обаче тя продължава. И Пламен ми казва, и веднага на другия ден рака се връща. На другия ден. И здраве казвам, че е демон. Отивам при нея и я питам, абе Пламен, като ти викна Павлина, ти що не спря? А тя отговори, не може. Не можех да спра. Рака се върна, почваме да се молим. И аз сънувам съм, че съм на... Те са на 15-ти етаж. Тя съм седнал на един стол и не помна сега, трябва да видя, аз съм го описал. Тя ли, мъжа или ме ритна и аз заедно с стола патах долу на земята, но станах. И виждам, след това във видение, че Павлина е навънка от терасата си, с едната си ръка се държи за терасата, а от другата ръка аз се държа с дясната ръка. И чувам глас от небето. Кажи на Павлина, да обещая, че крака и повече няма да стъпи в доктор Лонг и ще я изцеля втори път. И тя казва, притисната съм, ще обещая. Обещавам и като каза обещавам, то даде си сила и тя се качи на тераса. И аз отивам на другия ден при нея. Ама радостен, че Бог ще изцери втори път. И разказвам сама и тя казва, притисната съм. Притисната съм, те го обещая. Обаче си замисли по едно време, аз си зарадвам. Замисли се, после ми казах, че Зина Бранко е отишла и казал, на Петър Велев няма да го вярвате на никакво видение от това. Защо? Как да, на кого сега да вярвам? На кого да вярвам? Абе, викам, ако искаш бе, това е условие, толкова ли е страшно сега пред мен да кажеш и пред Бога. Няма да стъпи крака ми в доктор Лонг, ходи на Бачо Киро, ходи където искаш. Но там не иска Господ да ходиш. Мъжът обаче беше член на партията и не е изключено тя да му е давала информация от доктор Лонг. Не знам, нищо ли. И тя, еми пак притисната съм и в това време влиза мъжът и дело се казваш. Какво, какво? Еми трябвало да дам едно обещане. А, не може да дадеш такова обещане. Врагове на човека са дома. И тя, така от него, доби си ли, брат Петър, такова обещане не мога да дам. И изведнъж сърцето ми се сви. Такава мъка ме изпълни за тая жена. И тя почна да пищи. Той се обажда по телефона. Той дойдох от бърза помощ, търнахме, асансьора спре. Викам, ето, Господ ви спира асансьора, бе, абе, човече, абе, Пирогов ще умре жената ми, не отивайте, бе. Абе, да се отрече, бе, да кажа. Не, качиха се по стълбите през покрива, минаха,
През другия вход да караха Пирогов и 5 часа сутринта увлече. И сутринта аз чувам. В 5 часа видях как изведнъж говори нещо, изведнъж умре. И чувам. А, на следващия ден, или на по-следващия ден, като я погребаваха, сънувах отново сън. В момента, когато спускаха павлина в гроба, в този миг Зина Бранкова учи. Та, която е казала, не дей да обещава. Внимавайте какви съвети давате на хората. Не си играйте, това е огън. Това е огън. Ето, тук ви чета. Отпърляне на видения и откровение. Не дейте да ги отпърляте, защото вижте какво. Сега, ще изпеем и върви народе възроден. Ще изпеем, да. Да кажа две изречения за нея. Коя година е написана? Кажи. 1901. Композитор е Панайот Пипков, а текста е Стоян Михайловски го написал. И в един урок по музика, той го написва на дъската, написва химна Панайот Пипков и го запява децата и така. И от тогава? В едно ловешко училище Йосиф I. Е бил преподавател. Стоян Михайловски има някакво изказване за вероучението. И той казва даскалите, нали, даскалите, комунистическите даскали са се събрали на конгрес и искат България да се забрани вероучението. 1908 и казва, това ще донесе неотразимо поражение върху психиката, върху характера, върху поведението на българските деца. Ето, това е едно пророчество, което това е Стоян го е изговорил и то е така. Кажи, брат. Аз искам да си върху, според тебе, братите ли бе, според тебе, понеже ще има опитност, Святия Дух е давал песни. Виждал си Святия Дух, когато дава песни? Да. Святия Дух, може ли да е такава песен? Каква? Като казва, да бъде възможен. Святия Дух, не е някой друг Святия Дух, третото лице на Бог. Сега ще кажа, ще ти отговоря с един стих. Върви към мощната просвета в светлените борби върви, в светлите борби върви, от длъжност неизменно воден и Бог ще те благослови. Това и Бог ще те благослови отскоро я пееме, иначе в тия песняки момент. Не отскоро, това е в оригинала. Това знам, в училище ви казвам. Това знам. Това ако нямаше... Ей, това ако нямаше по време на комунизъм. Ей, махнали са го другаре. След 89-та си го върнахме. Ма ние пеехме пет куплета. Какво говорим? Я вижте тук колко са. Сега, още нещо. Тук има малко обаче влияние. Трябва да намерим оригинала на Михайловски, защото Михайловски се оказва брати и сестри, християнски писател и поет. Крили са го, непрекъснато са ни говорили, че той е писал басни и разни такива несериозни неща. Тия басни какво говорят? Какво говорят? И трябва да намерим оригинала, защото тук прекалено много се набляга славянски мир. Какъв славянски мир? Християнски. Признават го и католици, и православни, и евангелски християни. Говорим за свети Кирил. Майор Николов, не го признава, защото аз му казах. Защо си против Зорница? Стоян Михайловски е сътрудничил в Зорница. Ай, кого това? Е, на кого това? Значи той е писал християнски песни, християнски разкази, за да... Но е близко. Не, не, да. Близко. Айде, учителката. Днес имаме празник. Може само преди да... Да. Преди да запеем.
Днеска хваление не направихме от... Ето го. Не, не. Кое? Хваление не сме имали. Да спрем една песен от другите и после тази напред. Ето го. Ето е. Това е. Върви народе възродени към светла бъртина върви с книжовността сила нова за вините си поднови. Светомните върви, от длъжност не
Сега искам да ви кажа, след една или две седмици ще излезе първата част на книгата Отклонение от вярата. Но тая вечер ми идва такава идея, че втората част може би ще я нареча Отстъпление от вярата. Защото проповядването на ереси е отстъпление от вярата. А апостол Павел пише до солунците: няма да дойде антихриста, докато не дойде отстъплението от вярата. И ето то е започнало и това е отстъпление от вярата. И това отстъпление от вярата ще докара антихриста. Отстъпление от вярата е по-добро от отклонението. Отклонението си е едно. Отклонението и отстъплението е едно и също. Така. Ние говорим, че когато може отклонението да те докара до отстъпление. Като се отклониш от вярата, лека по лека ще приемеш различни ереси. Ние говорим, като идеш там, в тая църква, където се проповядва това отклонение или това отстъпление, ако ти държиш здраво и си на канарата, Христос ще пресяваш нещата и ще кажеш, това не ме интересува. Ето аз слушах няколко проповеди от Тадеус, една, две, три и в трите проповеди той има отклонение. И за какво да хода там да се притеснявам? За какво да хода да се притеснявам? Но продължавай да ходиш, защото се събираш с християните, молите се, пеете и той като каже нещо, каже Господи, това не го приема. Тук не съм съгласен. Защото отстъплението ще дойде по всички църкви. И тогава какво да правим? 5, 4, 4. Бог е мой приятел. Бог е мой приятел, верен мой друг, него съм повярвал, себе си предам. Що по вас подърся, нужда той е с мен, него аз предавам, земния товар. Бог от
Петър, само да те питам нещо. Така. Да. Понеже споменахме за умрелите, за помен и да се намери една и съща дума, защото да се намери майче вече нещо друго. Защото ти казваш, се мисля да се намери. Не, да се намерите нека къдещи, да яде и мъртвие, което вече е нещо по-различно. И това искам да го върши. Свети Василий казва, умрелите не ядат, те не имат зъби и стомак. Това е за техен спомен. Спомен. Това се прави, живите ядат. Ами, а пак останало е, нали, по тябе, то ще им се намери. За Бога, да, да се намери. И усипват на гроба. Те не гробят, не стак и там на гроба, бе. От те обаче, те не го чуват. Исус Христос, за да ни покаже, че е жив, казвам, дайте ми да явам. Не, защото да не плакам. Дайте ми да явам. Така че, няма да се намери. А това да се слага на гроба, защото това слага на земята. Добре, некои ще кажа така. Има значение, разберете го. Целият свят, цялата католическа църква, цялата православна църква, има панагири, има молитви за покойници. Има значение това, разберете го. Аз за себе си говоря. Когато бех болен, оброхото му, ми се напомняха много хора, минаваха като на филмова лента, деца, какво съм правил, къде, и аз само, те са избрали всичките. Имам само един братовчет, той е жив, ние сме, бехме верно в един кот. И когато минаваха през погледа ми, аз се молих и казвам, Господи, ако Иван е сгрешил нещо против мене, аз му прощавам, моля те и ти да му простиш. Ако аз съм съгрешил нещо против Иван, моля те, прости ми. И вие не може да се разберете какво помазание идваше върху мен, когато се молих за тия болни, мъртви хора. Аз им прощавам, аз им прощавам, аз им прощавам, разберете го. Има значение да се очистиш и да се освободиш, защото те са ме топили, те са ме, нали, клеветели, запастелите, какви ли не, за всички се молих. За всички те да се молих, казвам, Господи, аз им прощавам, моля ти ти да им простиш. Обаче той казва, на тия няма да им проща, на тия ще им проща, но на тия няма. Това той го решава, не аз. Това аз прощавам. Ние да си оправим отношенията с живи и мъртви. Това го казва пастир Йон Кичов. Оправете се отношенията с живите и мъртвите. Простете на живите и на мъртвите. Защото ако ние не простиме и на нас няма да ни се прости. Да, ама той ми направи еди какво си. Ама нищо, че ти е направил, бе. Той си е заминал от тази земя. Прощавай му. И това в небето, в духовния свят има значение. И сега, ние не вярваме на панахидия, ние не вярваме. И вие си вярвайте, ако искате си вярвайте. Обаче моята деля е сънувала нейния съпруг, че се намира на неко тъмно място и тя постоянно плачеше и се казва в съня, че тя с нейните сълзи е направила тук една река и той не може да мине с тия сълзи. Не трябва да се плаче толкова много за починали. Нали, аз ви казах миналия път за си тази сестра Найдъл дома към Арци, тя е, може би, средочетвато отделение образование. Тейният си внезапно почина и аз отивам при нея, моите съболезвания, съжалявам, пешо, Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Какво мога да направя аз? Той е Бог, като каже, има го и какво мога да направя? Верно, майка съм, боли ме, ама какво да направя? Ето поведението на една селянка. Нали, а ние, о, какво станаха? Еми, той е Бог, край. И ние ще си отидем и тя си отиде, всички си отиват. И затова не дейте да презирате тия хора, които се молят за упокоение душите на покойниците или тия молитви. А, умрелите, кой ще ги чуе?
Бог чува всичко. Но ние, когато се молиме за покойниците, оправяме собствения си живот. Оправяме себе си с тях. А ако ги осъждаме и ги презираме, еми, ако не прощавате, и на вас няма си. Ако вие не прощавате, на умрелите и на вас няма си. И какво толкова има страшно, нали, аз съм свидетел, имаше един брат Милан, Чичо Милан, той е бил такъв клисар в църквата в Малче. И се е занимавал с, викали са тукове там, с околопита, се е покаял човека и идваше на Бачо Киро и внезапно почина. И идва негов съкварталец там и казва на Бачо Киро и казва, брати и сестри, Чичо Милан е починал, Бог да го проси. Те като гръкнаха също. Какво Бог да го проси? Откъде на къде Бог ще му? Е, как така? Викам, вие какви сверове сте, бе? Еми да не могат да го убили, да го прати в ада. И как да умрят, какво Бог да го проси? Е, какво е това, бе, хора? Фанатизъм. А? Фанатизъм. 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 Ама ерес е това. Това е ерес. Това е ерес просто. А, трябва да си запише. Ерес. Това е ерес. Закън. Да не кажем за него и Бог да го прости. И да го осъди. Да го осъди. Бог да го прости. Е, ама няма да го... Откъде знаеш? Откъде знаеш, че не... Бог решава. Ние се молим. Ние се молим. И се смиряваме пред Бога. А Бог ще речи. Той ще речи. Ами, днес е 24-ти и затова закъсняхме много и с една кратка молитва да завършим. И така, не мислете за Тодор, понеже ти постави въпроса. Не го осъждайте. Прощаваме му. Обаче няма да го оставаме да пречи на събрание. Треба, ако иска да идва, трябва да се смири и да покаже, че се е смига. А ние не ни е тук и да гъга. Брат Петър, може ли да кажа? Ели се обади. Кой? Ели се обади. Сега преди, като дойдох, каза, че не може сега да дойде, че имала работа там в градината. Но че е зле, че няма пари. Ели се обадила. Аз съм на 24 лева. Настинала е. Значи, молите се, да няма. А по градината е винаги от това. Нема да имаме тук да отидем. Бито и се помолиме за нас, за тия, които... Да. Аз съм забрали списък. Списъка е в там, в Кубишанска затъщана. Господи, благодарим ти за този чудесен празник. Амин. Църквата го празнува на 11 май. Управниците са го направили на 24 май. Ние от деца знаем, че беше на 24 май, но това беше стария стил. Ние те молим, Господи, да благословиш всички деца, всички ученици, всички учителки, Господи. Всички, които работят в сферата на образованието, промени сърцата им. Колко чудесно ще бъде, ако учителите и учителките са новородени с християни, с имат страх от Бога и възпитават децата на страх Господен. Молим ви те, Господи, да благословиш България с вярващи учителки. Амин. С вярващи учителки. Амин. Такви, че духа на Антихриста подбираше само невярващи учители и учителки, които да насаждат неверие в сърчицата на децата. Сега вече има промяна. Виждаме, Господи, че изповядат и управници вярата си. Ние те молим и за промяна. Тя става бавно, но ние знаем, че ще стане промяна, защото ти ще благословиш България. Слава да бъде на името ти. Господи, благослови страната ни и давай на време дъжд, на време слънце. Земята е изсъхнала в България
има нужда от дъжд и предвиди дъжд, когато е необходимо. Молим ти сега да минеш от глава на глава, души святи. Молим ти да минеш от глава на глава, Господи Исусе, с Твоята свещеническа десница и да ни благословиш. Защити ни, Исусе, през нашия небесен Отец. Защити ни, Господи, помилвай ни. Ние вярваме, че Ти умра за нас и ни дай, Господи, за напред. Никога пред живота си да не посягаме върху човек, защото Той е образ и подобие. Ние те молим и за Тодор. Господи, благослови този човек. Виждаме, че тази крива ревност ще му докара много неприятности. Молим и те, смири духа му, изобличи го за греховете, които и продължава да върши. Ето той изговори 4-5 обвинения против мен, които аз му прощавам. Моля ти и ти да му простиш. Обвинения против брата и сестри. Ние му прощаваме, но те молим и ти да му простиш и да го промениш. Алелуя! Моли му на сън в нощно видение. Открий му се, Господи! Открий му се да не рита срещу ръжена, за да не се изгори. Ние те молим и за нашите близки, нашите родственици. Алелуя! Пази ги и помагай. Молим ти за нашите сънародници, които са в чужбина. Да, те са странници в чужди страни. Господи, не знам, брат Петко от Англия, вчера ме е търсил 8 пъти. И вчера и днес го търся на телефона и на скайпа и не се обажда. Не знам какво е станало, но те моля, смили се за тях. Смили се за майка му, сестра му и за него. Милост и за други наши сънародници по целия свят. Благослови ги, помилвай ги, благослови всички свещеници. Ние знаем, че преди свещениците са били учителите в България. Да, Господи. Училището е започнало в Кирийни училища, където свещеници са били учители. Амин. Те и днес са учители в църквите. Но да, Господи. Да проповядват чистото и пълно Христово Евангелие. Амин. И те молим да очистиш тия ереси от България. Амин. Да, Господи. Които навлязаха. От Торонто ли, от къде, от Америка, от Запад, от Исток. Молим те за пълното и чисто Христово Евангелие да се проповядва по амбоните. Амин. Когато проповедниците започнат да изкриват писанието, затваряй му стето на устата души святи. Амин. Да усетят, че се противиш на такова учение. Да, лъжливо учение. Молим те, опази ни от духа на Антихриста, опази ни от духа на лъжепророка. Слава Тебе, Господи. Се молим, Боже, ето Ти. Си ми заповядвал на 25 април 1981 година, молете се за украинците, молете се и за руснаците, но никой не ми повярва. Ето сега ние виждаме защо е трябвало да се молиме. Сега ние те молим и за украинците, ние те молим и за руснаците. Те са братя и дявола е направил така, че да се избиват едни други. Милост за тия дечица, които са останали без родители. Милост за тия родители, които са загубили децата си. Да, Господи, спри, молим те това безумие в Украина. Но ние знаем, че ще стане това, което е Твоята воля. И за напред те молим. Не допускай България да я въвлечат във войната. Амин. Не допускай чужди войници и чужда войска да дойде в България и да окупира България. Амин. Не допускай бомби, снаряди и ракети да падат в София и България. Амин. Молим те, Господи, всемогъщи, пази небето на България. Амин. Ето, нашите управници казват, че имат много малко самолети, с които да пазят небето. Но ако ти пазиш небето на България, то ще бъде опазен. Да, слава да бъде името ти. Благослови ни, помилвай ни, изцери телата ни,
и цари душители, и цари духоветели, и цари домоветели. Алилуя! Сега всички заедно желаем да ти се помолим, Отче святи и правени, Творецо и на Вселената, Творецо и Господарю на Вселената, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един от същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духът Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин.